Анелия, знаеш ли защо нямаше клип одеве за теб? Сега го установих, защото като свърши татових на пауза, вместо да натисна стопа го запише, дадах стрелка съм дал и съм го върнал. Затова не е имал. А бех записал, съм сигурен. Време 30.62. Ако гледаш мишените, няма как да ги оцелиш. Ако гледаш мегниците, ще оцелиш. И вместо да наливаш толкова, чакай ти снимам все пак. Попадем, виж там как. Нали? Ако гледаш... Ами, защото гледаш мишената, а не пистолета. Дръжиш, ако искаш, ще ги снимай. Аз ще залепа.